Radioativo. Let's blow you a show. Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Здрасти, Цуки! Защо те намирам с чаша сок в ръка, а не примерно с нещо уиски или някакво друго за пиене? Изненада ме с този въпрос. Еми, защо? Защото е освежаващо, заради това. Пък и не си падам толкова по алкохола. Това е първата ти голяма роля във филм. Как се чувстваш? О, чувствам се така. Ух. Ами, странно е, защото все пак първа главна роля, нали? Смесени чувства, родителите ми са тука. Женати. Е тука, да. Въобще, странно е. Не знам. А ти как се подготви за самата роля? Трудно ли ти беше? Ами, не знам как да ви кажа, дали е трудно или лесно, но при всички положения Максим Генчев, режисьора, много ми помогна, защото това все пак е реален типаж човек, персонаж всъщност, реален, и за който е написана тази история. Това е действителен случай. И аз играя реално съществуващ човек, извинявай. На оператора. Значи ако направиш нещо на камерата, ще вземем пари, да знаеш. Ще ви дам. Добре, преди малко един актьор каза, че Максим Генчев е изключително изискващ като човек, въобще е перфекционист. Какво е твоето мнение? Потвърждавам. Абсолютно е така. Не, значи, ако един човек не изисква и не е перфекционист в това, което прави, по-добре да не го прави. А Максим Генчев е перфекционист. Разкажи ми накратко, каква е твоята роля в Напедия от земята? Значи, моята роля е, както не знам ти дали каза, главна мъжка роля. Това е един лейтенант, Колю Кралев се казва, Колю с Ю, който отива със семейството си, нали, съпругата си и малкият си син, отиват на една гранична застава, там намира една разпасана рота, едни войничета, които са вашлясали, вълнясали и така нататък. Абсолютно това, което не е армия, което вече много малко хора знаят, нали, как би трябвало да изглежда на армия, да не изпадам в тази посока. Така, и започва да въдворява ред, бързо въдворява ред, стяга ги. Оттам нататък обаче почват да се случват едни кофти неща. В продължение на доста кратък период от време, за няколко дни умират определен брой от войничетата. И оттам нататък е хубаво да гледате, за да не изказваме всичко, да не издаваме всичко още от сега. Добра презентация направи на филма. Имаш ли си любима сцена? Любима сцена... Ами, всичките са ми любими, обаче най-любима ми е тази, която има един взрив, където снайпериста стреля по мене, лучва едно копче и зад мене в далечината се взривява един контейнер. И ми е любима поради причината, защото този ден беше най-топлия в годината. 40 и не знам, 5-6 градуса ли беше. Ние бяхме сини вълнени дрехи облечени, беше хел. Но бяхме, ние сме мъжки момчета, си изкарахме казарма пак. Добре, ти бил ли си в казармата? Да. И това по-зле ли беше от самата казарма или по-добрия вариант? И в казармата, поне когато аз съм карал, беше разпасана работа. Така че, а тук си е бачкане здраво. Това е. Ставаш сутрин рано, точно в толкова часа, точно всичко, толкова часа започва снимките, в толкова часа. Абе, всичко е под конец. Това е. Пожелавам ти от сега нататък всичко да е по конец спрямо теб. Филма, много развитие и успехи. Благодаря ти много. Дай Боже. Let's blow you a show. Пловдиво.